Аз съм зелената нинджа. Извинете, аз съм Христо Люиги и тук с мен е Прогеймър Хикс. Аз съм зелената нинджа, той е синята нинджа, аз съм онаната нинджа. Добре, разбрахме. Давай напред. Добре. Както си спомняте, миналия епизод отворих вратата. Съжалявам, Отворено ли е? Да, отворено е. Ела. Сега те всички ги минали искаш? Аз ти ще ги минем. Ти заеми с първи левел, а с шести. Какво ще кажеш? Добре. Шести е лесен. What the... О, не е лесен. Чая. Той аз. Ти си сами първи, аз втори. Разбрали? Да. Как така аз първи ти втори? Аз ще съм на втори левел. Абе, това е шести левел. Трябва да съм на шести левел. Ами това е шести левел, не ли там с 4 нива? Добре, покажи ми. И това е тук пети левел. Къде е пети левел? Ето го. Ето го шести левел. Къде? Ето 6. Иван, ти ми бъгна. Лепна. Прогеймър Хикс ти левна и ми бъгна. Извинявай. Ето пак, добре. Ето те. Чакай, влезнам. Където съм аз, там е... Може ли те бутна? Не, чай малко. Моля те. И аз ще умра, айде, моля, искам да те бутна. Добре, айде. Но не мога да те бутна, така че... Чай слезам. Чай влизам. Къде си? Тук. Скачам! Аз скочих. Това е много трудно, хора. Много трудно. Мама, то много трудно. Лебе, трябва да минем. На тях сме на 6 и 5. Така, чули поред, ще ги минеме. Не, че съм про-геймър, нали? Че е про. Той е про. Къде си? Значи аз съм... Искам съм да ги видя всичките. Аз с кой се заема? Той заеми с 5. Леснах. Пак ли бе? Не знам, що лесно, мама. Нещо ми се... Май не се бъгва играта. Ти се заеми с 5 левел, после аз с... Да, защо аз не се заема с 6? Добре, аз съм с 5. По-трудно. Добре, аз съм с 5, що ми искаш. Да съм на по-трудно. Ама то 5 е по-труден, така че... Добре, петя. Как не умря? Бързо ти бутона! Мама ти стара. Аз вчера как не умря, Прогеймър Хикс не умря, а настъпи там това. Добре ли съм? То е лесно, аре са. Нали е лесно? Лесно е. Пети е много лесно. Да бе, много лесен, бати трудния е. Аз ще го мина. Не си го минал. А ти го мина. О, Джизус. Натисни бутона, първо натисни бутона. Натисна ли го? Да. Разкачам, нали? Я пак го натисни да видя. Добре, скачай. Се респаун. Готов си. Сега кой трябва да мина? Шести. О, шести бе, то е лесен. Аз съм 7. Да. Шести е по-труден, нали? Добре, Прогеймър Хикс е много добър на той нещо. Ама къде е само 7? Ето го 7. Сега на кой трябва да се заема? Шести. 6. О, така е било. Значи Прогеймър Хикс го е минал от първия път от първи левел, 5 левел, от първия път го мина, от първия. Ето този, вижте. Ето този го мина от първия път. Ето този от първия път. Просто си е про. Ама аз тук вече не знам как да го мина това. Боя си тук е трудно малко на шести. Абе аз съм на... Абе, Го мина. аз съм на 7. Седми по-труден ли е? По-лесен е май. Дай го мина. Знам ти къде си. За тебе. Пак ще лефнеш. Къде е седми? Ето го.
той камо че само лев. Ама, нали, според мен, защо лев? Ама видя ли как ти го минах, бе? Да, верно, как го мина, леле, мале. Направо. А тук това мога ли да го счупа, ама не искам да го чупа. Не съм хакер, нали знаеш? Ето искам... Ето това. Мога да го счупа, ама не искаме, нали? 8 левел. 8 левел. 7 левел. Това ли е? Пак ще лефнеш. Так го минах. Да, бе. Има един много лесен, да ти го кажа. Искаш ли? 8 е труден. Аз съм на 7. А ти мина ли 6? Не. Добре, ще взема с 6. Че го минах, сериозно ти казвам. Аз съм добър по минаване това. Със 7 и да се заема, нали? Къде е 6? Ето как е било, аз трябваше да го гледам. Сега се спрем клипа, дами и господа. Ти ми където си. И ето ми отново Мартин Найденов, братовчет ми извъдно. Ама той само иска правим клипове. Това е лесно, 6 е лесен. 6 е лесен, хора. Да, съм го минал почти. Бях до половината. Дай ти го минал. Не бе, ще го мина 6 и ти вземи със 7, нали? Той е по-труден, да ти кажа. Нали? Да. Но даже по-труден. Но там. За малко, хора, за малко. И аз. Че как го минах от първия път? Я дай се заемем. Вече ще... Заема, не заема. Заема. Я минай той. Ще минай той. Великъв. Не, бе. Ето е край. Нали ще отивам назад, аз му отивам назад то. Така е. Дай да мина 6 и седми, че е по-лесен. Аз ще мина... Добре, бъдва ми. Тото, пак Марти ми звъни. Не ми звъни да пишем. Как да му каза, че правим клип, бе, хора? Я се знам. Добре, аз ще заема с... Заема. Не, аз съм 6, аз съм 6. Добре, аре, заема и се. Защото той 6 е по-труден. Аре, добре, заема и се. Да видим, какво ще направиш, бро. Ама аз са така... Ти къде е пана? Фак, на ръба! 6. Бъгнах ти. Манав, пак му го минавах. Нали? Да. Чакай, ще излезе, ще влезе. Защото много ти... Ми се бъгва. Значи, Мега Дропер е Астер. Това няма да има линк в описанието. Защото не знам как се прави линк в описанието. Сега влезна. Това е, хора, е трудно усещам. Про Геймър Хикс, бе! Ти когато влезна ми зацепи. Вътре се аре. Аз след те 4 съм ги минал. Лесно. Манафо. Бъгна ни се Майнкрафта. Не се бъгнал Майнкрафт от самия мап. Но аз ще Аз имам този мап. Знаеш ли, аз имам този мап. Но май съм го изтел, не знам. Нещо ми мисли с Wi-Fi директ. И се върнем след малко. Много тъжно. Идеята ми отново мисля, че оправихме проблема. Да, оправиш. Изписвам нещо си там. Тя са ли? Ти на кой се заема? 6. Аз тогава съм му седми. Седми е много по-труден. Бате 6 е мега лесни, ама аз не знам какво трябва да направя. Так му написано. Ами ще го мина с няколко. Не, назад! Дай се заема с 6. Добре, с 7 аре да видим. Аре видим от тебе с 7.
А тук пускат някаква музика. Съжалявам, че може да се чуе, но от съседите някаква музика. Понеже са някакви откачалки. Нали? Аре бе, нали това? Нали са шести? Да. Това не е шести. Ай, тук е шести. Пак лесна. Ами, аре, това е осми. А ето го седми. Знам го седми левел, много е гаден. По-гаден от шести, нали? Излизам ли ти? Не. Ами, не бе, чакай бе. Ще се върнам след малко. Водата ли? Да. И ето ни отново вече разбрах как се минава 6 левел. Сега ще го минеме. Аз ще мина 6. Трябва да параш във водата. Разбра ли бе? Да, аз там го направих и нещо става изведнъж. За малко. Направи ли го? Пак си там. О, да! Той ти го мина! Опа. И ако се чува някаква музика от съседите, съжалявам за тази музика, но от съседите просто. О, да, минахте го. Ама аз съм с бутона. И чой? Аз с бутона. Как влизах в водата, бе? Давай, влизай вътре. Скачай. Не трябваше ли да е тъмно? Добре, минахме. Къде ме пусна? О, фак, бъгна се. Но той го натисна. 6-тия левел. Сега сме на 7. И тук някаква тъпа музика се чува. Сега. Ако тикнеш тук. Пак се прикли. Ето. Сам ти го минавам тоя. Само ти минавам. Ти нищо не прави. И това беше за този клип. Да много ви харесва да за моя канал.